След дълго чакане от страна на водолазите, морето да е перфектно и температурите на водата поносими, най-после това се случи. Затова уникалната идея не търпеше отлагане и действията по реализацията й започнаха. Изграждането на подводния параклис на Свети Николай Чудотворец е в едно от най-красивите места край Приморско. Заливите в местността Перла, в близост до скалите, известни като крокодилите. Монтажните работи се извършваха едновременно на 3 места. На брега, където се подготвяха материалите, на самата лодка непосредствено над мястото и разбира се под водата, където най-опитните водолази трябваше да монтират елементите. За малко след последните беше и един от младите, но запалени местни водолази – 18-годишния Иво. Супер, това, което правим тук е уникално, няма го в цяла Европа, за първ път се прави в България. Параклисът ще е тук за всички водолази, желаящи, които могат да се гмурнат до него. Ще има място да се палят подводни свещички, така химически, които ще свежат под водата. И се надяваме да остане за много време и много хора да го видят. Какво се случваше на 7 метра под водата? Почти през целия ден малцина успяха да видят с очите си, а останалите чакаха всичко да приключи успешно. Сред тях беше и скулпторът, който в продължение на месеци успя да изработи 4 елемента от параклиса. На финала се чувствам удовлетворен и в същото време обаче с едно притеснение, защото много ми се иска да слеза долу да видя как ще бъде всичко на място. Сега само тук от водолазите чувам как стават нещата, но друго е човек да ги види сам. За радост на всички любители на атракциите се оказа, че дългото чакане около случващото се под водата се оправда напълно. Безспорно доказателство, за което са предоставените ни от водолазите кадри. На тях ясно се виждат елементите на параклиса – каменен постамент с кръст и свещник, плоча с надписи, послания и иконата на Свети Николай, чието лице и една ръка са изработени от бронз. Мястото ще бъде маркирано и ще може да бъде посетено както от опитни, така и от по-малко умели гмуркачи. От туристическата камара в градчето също са дали своя принос, тъй като са убедени, че това ще се превърне в главната атракция на курорта за лято 2013.